zbora. Aplodismenti za Sabine. Страхотни, натискайте до края ровера. С това приключва вашето състезание. Така че браво до края. Браво, Злати. Хайде, Влади и Марти, натискайте, здраво. Ай, Роди! Искай чудо! 60 метра става!
Ако не може, ще се върне да бъде. Ара, Влади, може. Хайде, четете, гетри. Имаме състезание. 120, 150. Юли се завърши 400 метра. Сега има 110, 90. Газ, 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 хайде! Three, two, one, go!